най-вече едно, което мога да дам е мой опит на тези деца и да им дам пълна възможност до всичко, което става в парламента, до комисии, да им направя необходимите запознанства, да им дам шанс те да намерят своя път в живота и да се ориентират какво всъщност искат. Инициативата е младежи до 30 години да подадат своето CV и отговор защо искат да бъдат част от екипа ни. Те ще бъдат назначени като нещатни сътрудници към парламента. Моята идея е максимално брой хора да могат, младежи да могат да минат и да усетят тази атмосфера. Записала съм 3 месеца, но ако има желаещи, искам да кажа, че до тук отзвука не е на подобаващото ниво. Ако има желаещи, може на 2 месеца да ги сменяме. Председател ще бъде, казах, Васил Светков, за да няма инсинуации, че всичко е подредено. И ще дам всичко, каквото мога да помогна на тези младежи, ще го направя.